какво са стволови клетки и по какъв начин всъщност те са важни за нас. Така, първо, стволовите клетки са така наречените умни клетки. Защо? Защото те са адаптивни. Те по принцип заемат мястото на нарушените структури в нашето тяло. Където има увреждане, тези клетки се адаптират към формата на липсващите, увредените клетки и заемат и изцеляват това място. Къде се намират стволовите клетки? Как ги имаме? Всяко тяло си произвежда само стволови клетки от пъпната връв и от гръбначния стълб. Но проблема е, че след 35 годишна възраст тяхната активност намаля с 50%, а след 60 годишна възраст стволовите клетки намалят с 90%. Това, което правят лепенките Хикс-39 е, че активират стволовите клетки в нашето тяло. Те са там, има ги, но след определена възраст